Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес предлагам да направим ето такива малки вкусни солени кексчета. Рецептата е много лесна и може да използвате различни продукти, които имате в хладилника, за да зарадвате вашите близки с нещо вкусничко. И така, трябват ни 4 яйца, 4 супени лъжици заквасена сметана или хубаво гъсто кисело мляко, 7-8 лъжици брашно. Казвам 7-8 лъжици брашно, защото брашната са различни и трябва да гледате самото тесто да е с консистенция на гъсто палачинково тесто. Ще използвам също така и една чайна лъжичка бак пулвер и половин чайна лъжичка сол или на вкус. До тук бяха задължителните съставки за кексчетата, а следващите, за които сега ще ви разкажа, са по желание. Общото им количество е между 350-400 грама и аз ги наричам пълнеж за кексчетата. За моя пълнеж днес аз използвам една малка тиквичка, тя е около 200 грама. Използвам също така около 100 грама крави сирени, две малки кисели краставички и съм взела също така една червена прясна камбичка. Трябва първо да настържим тиквичката, ако ползвате тиквичка за пълнеж. И след това настърганата тиквичка трябва хубаво да я изтискаме, да излезе излишната влага, защото тази влага може да направи тестото ни глетаво. Това ви разказвам в случай, че ще използвате тиквичка. Киселите краставички също съм нарязала на ситни купчета и на същите ситни купчета съм нарязала камбичката. Може да вземете и червена чушка обикновена. Натрошила съм също така и сиренето и остана само да добавя, че този пълнеж от 400 грама може да бъде от различни други продукти. Например, може да използвате шунка, кремвирши, някакъв варен колбас, може да сложите и кашкавалчи и да съчетавате тези продукти на ваш вкус. И сега набързо ще забъркаме тестото. То е много лесно. Щупила съм яйцата в една дълбока купа и набързо ги разбивам с миксера. Хубаво трябва да стане хубава пухкава жълта яйчена смес. И след това към яйцата добавям солта, както ви казах. Аз използвам половин чайна лъжичка, но ако не обичате много солено, може просто една щипчица сол да добавите към яйцата. Сега аз добавям киселото мляко, но ако използваме заквасена сметана вместо киселото мляко, кексчетата ще станат още по-вкусни. И добавяме също така и пресятото брашно. Продължаваме да разбиваме с миксера, слагам и бак пулвера. И това са съставките вече за тестото. Сега гледаме гъстотата на тестото, както ви казах, трябва да бъде като тесто за палачинки, може би една идея по-гъсто. Ако ви се струва, че тестото е много течно, може да добавите още една супена лъжичка брашно. И така, моето тесто е готово. Остана да добавя и съставките за пълнежа на кексчетата. Добавям киселите краставички, нарязаната камбичка, хубаво изтисканата тиквичка и натрошеното сирене. Разбърквам тестото още веднъж. Фурната ми вече е включена да загрява до 180 градуса и остана да разпределя тестото в малки формички за мъфини. Моите форми са силиконови. Точно 15 броя излизат от това количество тесто. Не пълнете много формичките. И слагам да си пекат за 30-35 минутки в загрятата до 180 градуса фурна. Ето така изглеждат готовите кексчета. И ако тази рецепта ви е харесала, знаете, приятели, както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа. Има над 800 рецепта вече на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите лайкови, коментари. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.